Връщаме се отново към турнира по боулинг София International Open. Турнирът се играе вече седмица. Сега ще можем да наблюдаваме как преминават финалите. Повече за турнира ще разберем от организаторите на мероприятието. Елвира Бахарова е един от организаторите на това събитие. Ще ни кажете ли нещо повече за състезанието? За четвърта година организираме, но първите три, които организирахме, бяха 2007, 2008 и 2009. След това се наложи да го спрем, тъй като трябваше да построят новия боулинг. И това е всъщност четвъртото издание на София International Open. На този турнир имаме участници от над 23 страни, като за първи път идват състезатели от Съединените щати и това са едни от много добрите такива. То се вижда и по резултатите, които правят в момента. Имаме много голяма група от Швеция, Финландия и Норвегия. Те са известни с школите си по боулинг и поради тая причина и всички от тях са на финали. За наша радост се класираха и много български състезатели, но в момента само един остана вече на четвърта стъпка. Има ли повече посещаемост от преди, сега ако направите едно сравнение? Ако направя сравнение, тази година имаме по-малко състезатели, но това е така по проста причина, че малко късно обявихме турнира. Независимо от това, че този турнир е част от европейския тур, това означава, че всички състезатели, които участват, получават точки за европейската ранглиста. Това, че малко се забавихме, не успяха много от тях да се запишат, тъй като са взели участие в други турнири или вече са записани за такива. Но пък всички са много доволни и от организацията и така казаха, че това е най-хубавата зала в Европа до момента, в която са ходили. Така че се надявам другата година всеки един от тях да доведе още двама-трима и пак да успеем. Още повече, че залата е по-голяма от старата и това дава възможност за повече участия. И искрено се надявам, че до година ще има много повече такива. А трудно ли беше организирането? Може би трябва да постигнете определени условия, за да може да давате точки за европейската ранглиста? Не, точките се дават, то има схема, по която се дават. Те се дават всъщност по мястото, което състезателят е спечелил на този турнир. Това не го определяме ние, това се определя от Европейската федерация по боулинг. Независимо от това, имахме страшно много участници, които не участват в европейската ранглиста и въпреки това, са тук, което е хубаво. Добре, тази зала е нова. Разкажете нещо повече за нея, за оборудването, може би. Имате ли много хора, които идват тук за собствено удоволствие, за хоби, не само за състезатели? Като цяло, още с предишната зала популяризирахме много боулинга и сега всички, които са нетърпени, очакваха от 3 години да отворим новата зала, за наша радост се върнаха. Така че със всеки измина ден все повече и повече привърженици, така да нареча, и фенове на боулинга се събират тук. Даже сега бяха много така разочаровани, говоря не за професионални състезатели, а за хората, които започнаха да идват да играят боулинг, че не можат през тази седмица да играят, тъй като има турнир, но за сметка на това пък станаха свидетели на един изключително професионален турнир с много изключително силни състезатели. Вие виждате какви са резултатите, нали? Нещо, което много малко състезатели може да го постигнат. Добре, значи ще продължавате да организирате това събитие всяка година? Всяка година, ноември месец, ще се провежда поредния тур. Се надявам, че всяка година ще бъде по-успешен и по-успешен. След временното класиране, първите 4 състезателя с най-високи резултати ще могат да си починат и да наблюдават другите играчи. Сега ще се запознаем с водачите в класирането. Паси Отила от Финландия е втори за сега в класирането. Сега ще разберем малко повече за него.
Разкажи ни за играта. Как премина тя за теб до тук? Доволен ли си от резултата си? Много съм доволен, тъй като завърших втори. Това, че съм в топ 4, ми гарантира пропускането на една игра. Щастлив съм, че успях да достигна целта си. Сега ще имаш шанса да починеш, докато другите се състезават. Няма точно да си почивам. По-скоро ще наблюдавам другите играчи. Почти съм сигурен, че няма да надправят отново повърхността на пътеките. Искам да видя как ще върви линията, на която аз ще се падна да играя на финалите. Това ли е твоята стратегия? Стратегията винаги е да правиш по-добър резултат от опонента си. А това да наблюдаваш линията просто помага. Разкажи ни повече за себе си. Ти направи 75-та си перфектна игра. Да, това бе моята 75-та перфектна игра. Това са доста отлични игри. Кога започна да играеш боулинг? Започнах, когато бях на 3 години, заедно с моите родители, тъй като те бяха запалени по боулинга. Сериозно започнах да се занимавам, като бях на 18-19 години, така че имам доста години зад гърба си. За тези години, може би си успял да изградиш някаква техника за хвърляне. Да, сам съм си изградил своя тактика. Никога не съм се доверявал на някого да ме учи как се хвърля. Мисля, че е много трудно да обучаваш някого. Просто трябва да вярваш на собствените си инстинкти, да научиш играта и с натрупването на опит резултатите могат да покажат нивото на уменията ти. Сега ще се запознаем с един от топ играчите, които присъстват на този турнамент. Това е Брайан Вос от Щатите. Здравей, би ли ни разказал нещо повече за себе си и за това как върви състезанието до момента? Занимавам се с боулинг професионално вече 30 години. Току-що се завръщам обратно на сцената, тъй като имах травма, година и половина не играх. Миналата седмица беше първия ми боулинг турнир, но мисля, че се справям доста добре. Целта ми днес бе да достигна до топ 4. Завърших четвърти, костваше ми малко усилие. Стартирах добре, но накрая малко не ми провървя. Постигнах това, което исках и сега ще си почина малко. Спомена травма, с боулинга ли е свързана или не? Да, играя боулинг професионално 30 години, но започнах, когато бях на 6, така че вече ми се натрупват около 50 години. Това е голямо натоварване и износване на тялото. Рамо, гръб, лакът. Играта си е доста тежка, особено ако се занимаваш толкова години, но за момента се справям добре. Мислиш ли, че ще спечелиш турнира? Мисля, че ще спечеля всеки турнир, който започна. Не е лесно. Трябва ти и късмет, освен всички умения. Но съм тук да спечеля. Толкова е просто. Останалите трябва да се борят срещу мен. Какво би казал за своите опоненти? Другите топ 3, с които трябва да играеш? Всички са добри играчи. Когато има толкова добри състезатели, всичко накрая се свежда до страх. Който се страхува най-малко, кой има повече опит. Мисля, че имам достатъчно опит и цял живот се уча как да се справя с страха, така че предвиждам много близки мачове. Нито един от тях няма да е лесен. Знам, че трябва да изляза там и да се боря. Очаквам, че ще трябва да правя доста страйкове, така че в момента се подготвям.
Валента от САЩ е един от 4-те победители, които ще се състезават на финалите. Hi. Здравей! Как се чувстваш днес тук и доволен ли си от резултата си? Много съм щастлив. Имах 2 почивни дни от турнира. Последната ми квалификация беше в четвъртък. Реших 2 дни да не играя, за да могат колената ми да се починат. Днес се справих много добре, много съм щастлив от позицията си. Финалите са доста близо. Чувствам, че имам късмет. Можеш ли да предвидиш как ще върви резултата? Мислиш ли, че ще можеш да победиш? Винаги мисля, че мога да го направя. Трябва да се изправя срещу различни играчи, много от които са силни. Но просто мисля, че трябва да хвърлям по-добре от тях. Докато се състезаваш, гледаш ли резултата на опонента си? Опитвам се да не гледам, освен ако зная, че резултатите са много близки. Тогава искам да знам как да изградя стратегията си и да изляза от близкия матч и да предизвикам малко напрежение у противника си. Притеснен ли си преди играта? Да, притеснявам се. Ако не го правиш, значи не си нормален. Просто ще трябва да видя как продължава играта и дали ще мога да продължа. Да хвърлям толкова добре, колкото допреди малко. За мен боулинга е като работа. Работя и друго, като се прибера вкъщи, но разчитам на боулинга повече. Старая се да давам всичко от себе си, където и да отида. Вземам го на по-сериозно, отколкото просто да играя за удоволствие. Ти си професионален играч. Да, на листата на BPA съм. Разкажи ни нещо повече за техниката си на хвърляне. Използвам техника за хвърляне с 2 ръце, но палеца ми е вътре. По-различно от Джейсън Белмонт и Аско Палерма. Аз използвам палеца си. Хвърлям така, откакто съм на 3 години. Така че го правя дълго време. Защо е по-удобно за теб да хвърляш с 2 ръце? Да, за мен е много комфортно. Дори ми е много смешно да гледам как други хора се мъчат да хвърлят с 2 ръце. За мен е много удобно. В момента наблюдаваме втора стъпка от финалите. Тук 24 играча се състезават на елиминационен принцип. 12 от тях ще продължат напред, като се вземе резултата им от 3 последователни игри. На трета стъпка от финала ще отпаднат още 8 състезателя. И така на същият принцип ще останат последните 2 двойки, като те ще играят само по 1 матч, за да определят първенеца. Пламен Станчев и Радослав Тенчев са единствените българи, които успяха да се придвижат до 16-ката, първите 16 човека. Ще ни кажете ли нещо повече за себе си? Как се чувствате на този турнир и радвате ли се с резултата си? Ами да, много добре се чувствам. За първи път постигам такова нещо и страшно се радвам от това. Беше доста трудно, но надявам се да продължа добре и да... А защо казвате, че за първи път ви се случи такова нещо на такъв голям турнир? Голям турнир, да, това е първото ми такова постижение. На предния такъв турнир бях на първата фаза отпаднах и бях 36-ти. Ми е най-доброто представяне на такъв голям турнир. А сега вече в първите 16 си е постижение. Вие направихте последните 5, мисля, че последните 5 удара ви бяха страйк. Да. Лесно ли се прави страйк 5 пъти поредни или? По някой път е много лесно. На този турнир могат да се видят много хора, които ще направят и много повече от 5 поредни страйка, но за мен специално в такъв матч беше изключително трудно и се радвам, че играх много прецизно и се получиха 5-те страйка. Бихте ли казали, че напрежението ви изчезна по време на играта и за това се подобри резултата или по-скоро растеше напрежението? Ами, мисля, че намаля след като спечелих втората игра. След загрявката първата игра така напрежението беше повече и направих грешки много. Втората игра вече, когато спечелих, беше доста по-добре.
и третата вече вървяхме удар за удар и накрая победих. Имате ли специална техника на хвърляне? Ами да, всеки от нас има специална техника и тренира определен вид удар и има различни видове топки, с които да играе, които се пробиват по определен начин. Топките си за самия състезател се пробиват по ръката. Всяка топка има различен потенциал на завиване. Едни са много по-резки, други по-плавни, в зависимост от пистата, от играта и от човека се подбира топка и съответно и позиция за игра. Видях много хора, които си носиха сакове с топки, т.е. Всичките имаме сакове с топки. И си играете със свои? Да, всеки си играе с негови топки, те са си негови, пробити са за неговата ръка и на определено време се подновяват и се купуват нови. Добре, кажете ни нещо за перфектния удар. Има ли такъв? Може би има траектория, която трябва да изпълни топката? Перфектният удар целта е топката се дава фаут от ръката и хората, които играят с дясна ръка, целта е да влезе между първа и трета кегла. Да завие топката и да влезе отстрани на първа кегла, от дясната страна. За левичарите обратното, те целят между първа и втора кегла и съответно тогава, когато отиде там топката, има определените обороти, се счита, че ударът е хубав и вече има и други неща, които влияят, но най-често се бута страйк при това положение. Как точно карате топката да завие? Хвърляте я направо, а тя после след време завива за да удари от страни кеглите. Как става това? Не, при самото пускане топката с двата пръста, които са в двете по-малки дупки, при пускането на топката така се каже, се щипва долу и се получава ротационно излизане на топката. И следствие на което тя се върти по пистата и в задната част на пистата завива. Специално вие много ли тренирате това движение? Ами, откакто играя боулинг, сериозно тренирам това движение. Всеки боулинг играч тренира да играе по този начин. Целта е ударите да са по-еднакви, да се дават повече обороти и съответно да си по-прецизен, да си винаги между първа и трета кегла, ако е възможно. И вече оттам нататък каквото стане. Специално ходили ли сте на други турнири и специално имате ли място, на което обичате да играете или пък любим турнир? Ами един от любимите ми турнири е Fantastic Open. Тая верига турнири пак тук от серията Fantastico, която и тази година на първия преди 2 месеца станах втори. Сега януари има още следващия и до май има още 4 турнира тази верига. Иначе играем на републиканското, играем в провинцията, като има турнири и така. Там също е много хубаво. Има хубави зали в Благоевград, в Пловдив, в Русе, в Варна, Бургас вече има зали, в Плевен има зала, в Търново има зала. И така хората започват все повече да играят и това е хубаво. Радвате ли се, че има такъв турнир като International Open, като този? Ами да, това е най-хубавият турнир за годината и най-големия и на него идват много чужестранни състезатели и съответно ние може да премерим нашите сили с тях и да видим реално къде се намираме, което за нас е много хубаво, иначе играем тук само българи в кръговете. След оспорваните игри на финалите за първо място се състезаваха Джулиин Персон от Швеция и Брайан Вос от САЩ. В тази битка Джулиин взе призовото място, като остави Брайан на второто също много престижно място. За трето място се състезаваха Алексей Паршуков от Русия и Лиса Бьорклунд от Швеция. Дамите от Швеция успяха да запазят добра концентрация и да докажат, че са достойни играчи в турнира. Лиса зае третото престижно място, като остави Алексей на четвърто. Честито на всички победители! На тези, които не успяха да стигнат до призовите места, пожелаваме повече късмет на следващите турнири.